И здравей. И здравейте хора, аз съм Джумпер BG и днес ще играем на Майнкрафт. Добре, сега ще ви покажа един бък. Не бък, а нещо като бък. Примерно, искате да се качите ето то тук. Ето слагате и така. И така, примерно вие вашата къща или не, просто някаква платформа. Сега сърва. През следното нещо. Слагате един етаж, слагате. Като сложите торчовете, върху този торч слагате една. Върху този торч слагате една. Оп. Вот така. Така. Да. Казах така. Оп. Така. Така. Опа, така. Не бе. Така. Много малко сложничко. Казах. Така. Така. Слагате една. И сте готови. Да, чакайте. Ой! Вижте се. Вижте, качам се. Та-та-та! Дахте ли? Асенсьорче! Да, това ми е съветъл за тестване. И тук също съм направил. И да, и тук съм го направил. И да, това е общо взето. Имаме хрумна нещо. Чакайте хора, хрумна ми нещо, значи. Това става за някакъв декор. Да, това. Да я покажа.
Може би ще сила за лиция, но не се знае, може и да е скоро. И да. Това исках да я покажа, не? Ето. Дам се тук. И това ще е епизод 6 минути. Ами просто знам, че е кратък, но просто да ви покажа. Ако искате да направите асансьор, оставете ми, ако ви харесва клипа, оставете ми един лайк, абонирайте се, напишете ми коментари за още бъгове и